500 години Османска империя, 500 години робство, 500 години България я няма на картата. Тя съществува само в душите и сърцата на нашите прадеди. За да дойде 3 март 1878 година, дата на която българите отново заемат своето достойно място в Европа. За да го има 3 март, трябваше да има плевенската епопея. Трябваше да го има най-скромният ъгъл, в който се е родила свободата на България – Пордим. Гордейте се, пордимчани, че вие сте част от историята. Гордейте се, че Пордим е град на герои. Онези герои, пред чиито кости днес ние с вас се прекланяме.